Здравейте, дами и господа, вие сте с Менкики 200 и днес ще играем Team Skywars с Пичагон. Кажи хай. Хай! И Как виждам някъде не си от нашия тим. Имам и доста от нашия тим. Двама още. Да. Не искат само двамата. Нищо бе, така е по-добре, защото... Значи киц. О, я да видя кицовете. О, те всички струват пари. Чест, чест, чест. Дами и Ох, майко. То тук златни работи. че как? Там виж оборудването. Ох, майко. Ма не, виж мамен направо. Дами и господа, аз съм някакъв оборудван на макс. Шарпнеш едно калена брадвичка или дъма меч шарпнеш едно? Дъма меч. Окей. Уха, панталянки. Някой го е обрал този чест. Никой нищо не е взимал креца мац. Бутишки. О, каска, супер. Аз вече съм дъма. Сега. Ами... XP, шарпнеш едно. И дами и господа, Чанга. сега почваме да ги килим тест. Има ли някъде тук наковалня? Не, за кой ти е? Имам два шарпне с едно меч. Абе, остави ги, бе. И тръгна ли да са килиш? Не. Ето та. Опа! Окей, аз тръгвам. Давай, тръгвай. Аз си метам експо през това време. И дами и господа, тук сме прота и копай голд за даймонд блокове. Тук виждам слайм, които не ми харесват. Абе, копай голд. Бе, какъв год, кой петля аз съм набегал? Голд да си направиш легове. Аз имам една злетна лебалка. Две златни Ама лебалки. да си направиш легове, бе, брат. Чак пак толкова си маля. О, TNT! Това TNT, като го фърлиш, то гърми, нали? О, виждам вражески единици и ми харесва. Някакъв. Аз следи. Ни. Аз не мога ма удари. Бах ти слабия. О, килнах го. Някакъв безнаградник и не го килнах. Това съм аз. Копай голда. 11 златни ябълки, като ги килих уния. Брат, копай голд. Не, ми трябва. Там има един. Дека, Затова. виждам. Ала. Наша голд ли ще копиш? Трябва да скачаш и да го биш. Да, така му биш критик. О, да. Взимай който искаш. Аз съм пълен. Имам някакви На блокове. мен ми трябва само голд. Някакъв! Бързи кил! I see them. Аз го кил. Come on, boy. Чакай малко де. Чакай малко. Комбо му направих направо. Съсипвам. Дами и господа, аз съм О, още един. Без панталонки. Аз си го килна. Ала. Къде излъжи? Къде бягаше? О, енчантнат надградник, дами и господа, това са наричака. Някакъв падна от арената. Аре бе, Имаха ли? не просто те слаймове ми пречат. Те са малки. Ще не могат да направят. Имам шарпне с мечове няколко. Искам да ги направя един. О, някакъв. С локта цели. Мен ма цели. Всички. Ала. Отгош ли ще биш? А тук ти казах. Аз си копам. Май, то тук пълно с вражески единици. Аз правя легове се. Някой пусна. О, TNT-тата. Три Бе. лега. Как се пуска едно TNT? Слагаш го и го гърнеш. О, мага, аз мислех, че се фърля. Как ще хвърлиш ти, бе? Като Те ня... слаймове ми пречат само, махайте се, бе. Не мога копам на спокойствие. Се стреляме като... Аре, елати. Ела. Само слъг ще ма трепиш, нали, а? Само слъг. Къде е само слъг? Остай човека, бе, боте. Ади, килна го. Не знай как се играе.
Ела. Слог ли? А? Слог. Да ям златния. Дами и господа, както виждате, имам 3 лега, защото съм про. Слушай, булхак. Кой има къв? Не мой малци. Само да не се смееш като истеричен. Гадно. Добре. Смял ли съм сега някога? Аз сега се изсмя. Аз съм злодей. Не са само като злодей. Ела. Бе, как слага блокчета, как Ти си чила? бъфеш мърт с злобен е корпорейтед. Не ми трябваха всички тия лукове и глупости, аз само с един меч ги правя на... Къде си? Копам си голд. Ще ми направиш ли поне една легендарка и на мене? Не, за теб. А, не, то пак. Това е наш. Не мога, ти ли? Там. Жертвам се за отбора, дами и господа. Да, жертваш се. Къде са влиза тук, е? То се е закопал ли, е? Ми, изкопай го, нямаш ли кирка? Ай, стига, е. То се е закопал. Нямаш ли Че- кирка? Имам... Не с кирката. Бум, крам, бум. Застанах зад него и... Чек, 2 сърца! О, много сърца. Има ли още някой? Не ги ли кинахме всичките? Има още 3. Ого. Сега взема похо и панталонки, че те са изхабени. Похова каска. То отстраните ги има. Има 3 от синия отбор. Тук трябва да се махна. Не искам се букам сайт. Енчантната каска. Какво ми е този акс и тези глупости? Не за какво си го взел. Да не мислиш, че аз съм го взел, само като това Кирка Protection 1. А, въй! Те са тука. Ям лек. Пак слог. Големи са, значи... Падни, бе. А, така. Падна. То Skywars много лесен. Те кои работи дават? То това е тим. Да, все пак е и тим. Кия 3. Оу. Брат, аз имам. Кой го уби? Аз. Бичата. Да, като ми взе кила. Бай, ние ги бием. Айде, то спадна. Дали има някаква класация, в която да напише? Сме най-великите хора на света. Баш падна. Значи от червения отбор има... Не искаш да си най-велик. Мичи как. Ма не, те попалиха тук, брат, направо. Толкова. О, аз вече съм в дома. Аз отдавна съм в удава. Дама блокове! Трябва ми на вгръдник, ако имаш енчант обаче. Не. Чек, имаш ли наковалня? Направи една наковалня. Трябва Моля. ми айран. Мис. Не, тук няма. И тук няма енчант. Ах, тази стъпа лава. Дами и господа, сега трябва да търсим този инженер. Я пъзлювци, като не ни излизат. Аз го намеря. Ай, как се подпалих в една лава, само... Ама той оцелял този. Ого, той е под земята. Да. Нямам, брат. А не, имам. Паднах от света. Падна. Да, паднах от света. Ще възпектейтвам. Не, Бил го. първо. Да. Как може да падна от света? Чакай сега. Защото си хак. Пак. Но аз пък не съм хак. Да тъй. О, виждам ги къде. А не, тук е. Възпектейт. Аре, нали бихме, бе? Кой е още тук? Остана е, замръзнах за земята. Още един. Замръзнах в земята. Абе, брат, му е много лагнал нещо. Имам предвид много му лаги. О, виждам така го гониш един. Ела, бе.
О, мога да те гледам. Как го... Как? Давай, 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 Къде давай. е този? Имаш ли... Малек, бе. Имаш ли ночи, аба? Нали щеш да има някакви розови около него? А, да, той има розови около него. То си Ние малек. сме розовите. То сбяга. Защото нямаше. Да, виждам. Сега с лъкчета. Внимай, че ще паднеш. Ох. Ела, бе, бута. То с колко комбо ми наби. Айде. О, браво, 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 браво. Бихме ги. Аз по-скоро да ама... Ти, знаеш колко килнах? Много добре знаеш колко килнах аз. Ми с хак е лесно, само че кажа. Абе, ти си убеждал хората, бе. Да. Като си играеш с хозумите, аз колко пак не си. Окей, сега в коя аренка? Флауър. Лауър. Не дей. Коя? Чакай да отида, бе. Мисли бързо. Чакай да видим дали има свободни. Рубик, най-ляво, долу. Оазис. А, най-ляво. Да. Рубик. Рубик. Да. Черен. Не, то пък черен е заед. Сив. Да, си найде. Аре, син, влизай. Къде си в синя, бе, брат? Готово е? Не си. Я влез в сивия. Сивия има някакви. И как бе? В Рубик. Да. Я на спалната видя. Тук ли си? Аз вече почна. Аз. Тук са с купчета на Рубик. Аз виждам някакви... Да, наистина. Аз виждам... Ти има ми е някакъв Джон Сина. Някакви... От кой си? С зелените отбора отстрани. Аз съм... Амарио. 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 Да, Амарио. Май ще наложи да киля. С хака, да. Стига си обиждал хората. Не е честно. Като си с хака, аз какво да направя? Абе, тук всичките ограбиха бронята. Ето... Ти като се бавиш. Чай една кирка взема да си направя си крат. Сега ще обера едни даймани. Аз ми обра голданката, брат. О, панталонки. Чакай, лагна. Всички тук са фул. О, енчант кирка. Вече на едно. На кирка. Дами и господа, сега си купам даймонди, за да мога да си направя надградник. И аз така. Енчант панталони паднаха от небето. Аз вече имам колкото ми трябват. Крафтинг. Ма тези попадаха много, бе, брат. Гледай, тук цялата арена пъти. Добре, да. Сега намеря Дами и крафтинг. господа, сега да се махаме от тук. Да ходим по средата. За козе дървото? А, той ми дава XP. Така ли бе, аз не знам. Обаче е много яко направено това купче на Рубик. В смисъл... Да, мапа. Умря? Да, защото някакъв ма бутна. Бак. И това има. Ти къде си, бе? Кой каза, че ти отима? Амарио. Чакай, сега ла търся. И къде си? Не си. Здрасти. Аз
Аз так ги имам сега. Дами и господа, сега ще тейпаме този пич. Пича го. Кой взе кила? Никой още не е. Аре, давай, бързо, убий ги. Тук не видим ли, бе? Аз съм невидим. Чакай, бе. Нещо става тук. Нямам злат, няма. Ето какво става. Би този клипс от другата. Чай се, аз влизам в тяхната база. Ма брат, би го. О, да, златни ябълки. Би го, колко чакай. Абе, изчакай, златни ябълки. Ува. Още едно. Тя нещо май не харесва от златните ябълки. Този другия горе е от моите име, значи. Ето го, от моите име. Ма той тим ли ти е, бе? Той от моите име. Защото на мен ми е червени тим към... Някакъв! Виждам го. Давай, давай! Как се лаги? Качвай се! Сега качва с локшима. Ми включи се антикнока, бе! Този пак, аз не съм как. Абе, нали каза, че си хак, бе? Какъв ветля? Аз пусна лава. Тъпъм. Това е моя, бе. Отиди при тях! Ма чакай, аз килнах ли го, не? Не. Кой ма стреля? Дами и господа, това Голям сам про. Да, браво на теб. Това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесало. Чакайте още яки клипове. Не забравяйте да лайквате и сабскрайбвате. И чао, макар да съм невидим.